Здравейте, спагетки! Това съм аз, Shadow Sword, и говоря от името на Алекс Спагетиан, който ще прави серии на Майнкрафт. Слеймболс. Зелени топчици ли са? Жуто, Алекс, аз съм фармил храна. Виж, има храна тук. Това чест има храна. Има храна и водка. Направи храна и водка, е лодка. Алекс. Алекс. Чакай, искам да ти покажа. Виж в шулкъра ми. Виж какво имам. Виж колко са такове недерайте. Не, не можеш. Рота братва бие повече демидж. И си казва, влез ми е кучко, той че, джиджи си. Да. Да. Аз се съберам такова. Сидове за прав фермата. Заспивай, бе, заспивай. Час така трябва. Къде ти да кое? Раз. Екскално може да те банне. Заради това. На мен ще ми трябва, благодаря. Алекс, трябва да копаме за редстоун. Има ядене. Как е? Алекс. Алекс. Тук има ядене. Алекс. Взимай водката. Взимай водката. Е, това е водка. Именно, защото е водка. Не сме русина. Ало. Нищо не правя. Алекс, Алекс, чакай. Я си дай демонтите, Алекс. Ще направя диамантите на братва или броня. Дай си, извиняй, извиняй, дай си диамантите и ще направя броня. Не ми ги даде, бе. Искаш ли диамантите? Не, бе, добре, не могат, те не шифтват, не могат да влязат. И много е пастрелно. Добре, като ще не застрелят, аз ще им ги гръмна път.
Искаш ли нетерайт бутуши? Искаш ли бутуши или не? Добре, чакай. Така, диамантите обувки. Сега си взема от шукара. Едно неверайт. Така. Не се тука. Дай си и кирката да я подобря. Много ми лаги Майнкрафта днеска. Ау, Алекс. Се отварят днеска. А, the fuck? Ком нещата. Времето е лъжи. Чакай, Алекс. Да направя недрайт. Твоята дете я дадох, да. Изглеждам ли готино? А, да, чакай. Бате, спри. Да, чак само да... Грешно, не. Не мазе, а мина, идиот. Между другото, трябва да направим кокошна ферма, тъй че... Я ще купи няколко дървета, може ли? Моля се, щупи няколко дървета, благодаря. При вас заваляли. При нас идва дъжда. Дай ми чая. Дай ми 17 дървета. 17 лога. Дай, чупи ми само две, само две. А, добре. А, аз го взех. А, the fuck, добре. Дай, ти ли го виждаш това? Дай, аз го виждам това, нещо стана с играта. Окей, я ми дай дърветата, които вземе. Ама не ги засаждай тука извън проклетата България, човек. Я не знам, някъде 20 минути. Защото... Знаеш да не се спамват чудовища, може би. Окей,
Между другото, днес гледах Скуби-Ду филмът. Някакъв филм на Скуби-Ду. Да. Не си добър в паркура, и двамата го знаем. Жада бъга. Why are you gay? Добре, аз ще правя фермата за кокошки. Вече, Алекс, ще ми помогне за кокошките. Ли, аз... просто я ти... Чакай. Ако искаш. Алекс. Така ще да го правя. Ще има фенсове. Не тия фенс гейтове имам предвид. Аз ги храня с тяхната любима храна, ама те пак... Ран... Не, това е супа, е просто... Ето си супата. Просто сега не си гладен. Идиот. Рушо и... Помнеш, че си видях крава. Искам да пусна една хубава музика. Спокойно е. Харесва ли? Горния! Върния веднага. Дани Преструн, чакай.